Вече познавате Емил Кондев, който е със специални образователни потребности. Преди 10 години, като част от терапия за неговото развитие, майка му го записва на плуване. Тя е детски психолог и знае, че децата от аутистичния спектър имат трудности с координацията, концентрацията и умението да изпълняват задачи. Това е била и причината да заведе Емо на басейна. Моята идея беше да го науча, той да разбира, че водата може да е както плюс, така може да бъде и опасна, и той да знае как да се държи на водата, как да си потопиш главата във водата, как да легнеш и да се отпуснеш на водата по гръб, като ти не разбираш тези процеси, нямаш това разбиране, как да си завъртиш ръцете, как... Всичко това при нас мозъка го прави, а при него на нас с печен ни се наложи през тялото да учим мозък. Първи тренировки с момчето започва младият треньор Петър Георгиев. Освен Емо, другият младеж с затруднения, който започва да плува, е Алекс Сарнов. Въпреки че той отскоро е на басейна, за кратък период от време усвоява техниките на плуване. Ами беше много странно, когато дойдоха да работим заедно, когато се сблъсках като цяло с тази работа, защото те си имат своите особености и не съм се съмнявал толкова в тях, колкото в себе си. Бях длъжен да се уча и да не ги оставям, защото всяка тренировка ми даваше някаква трудност и аз бях длъжен дали да не ги оставям и да продължаваме да работим и да постигнем нещо. То е малко несъпоставимо между двамата, защото състоянието на двамата е различно и на пръв поглед Алекс е по-бърз, но когато се вгледаш в детайлите и двамата са еднакво добри, защото с Емил се работи много трудно. Въпреки трудностите, ден след ден, стъпка по стъпка, благодарение на усиления труд на треньорите и огромното желание на двете момчета, те успяват да се наредят сред най-добрите, като взимат участие в редица състезания в страната и чужбина. Последните им успехи са от европейските младежки игри в Чехия. И двете момчета се представиха много добре на европейските игри. Емо има златен и бронзов медал. Алекс има златен на 50 крол и четвърто място на 100. Четвърто място, но той изплува за най-10, независимо, че не е в медалите. Той има подобрение почти с 10 секунди за една година на тая дисциплина. Тази година съм спечелил първо място, както и миналата година. На 50 метра крол съм спечелил първо място, а пък на 100 метра четвърто място. В момента Алекс и Емо тренират заедно с останалите деца на басейна. В последната година с Алекс и с Емо се занимавах само аз, тъй като Емо освен всичко е ученик и в спортно училище и се наложи да бъде вкаран в групата на спортно училище и той много добре работеше с децата, те го познаваха, помагаха му и той се включваше в сериите. Горди от постиженията, освен треньорите и роднините на Емо и Алекс, са и техните възпитатели. Влагат големи усилия, много тренировки правят. Всичко е със сълзи и пот, защото тяхното състояние на тези хубави деца е такова, че трябва с любов да се подхожда към тях и техните успехи се дължат не само на нас, но се дължат и на техните треньори. Аз искам да изкажа една голяма благодарност на треньорката Ани Георгиева, която с много труд и с много усилия си постави целта тези деца да спечелят медали. Те го направиха, защото при тях всичко идва трудно. Но желанието, което те имат за победа, е велико. А несъмнено желанието ще ги води към нови върхове. Мечтата както на треньорите, така и на момчетата е един ден да станат олимпийски шампиони.